В днешният епизод на "Опознай родината България" ще посетим молдавският манастир Света Петка. Той е разположен близо до село Молдава на около 4 км от Асеновград. Молдавският манастир Света Петка е основан през 14 век, но скоро след възникването си е опустошен от настъпващите османски орди. Както повечето манастири от този район, и той е възникнал в околностите на древен целебен извор. По време на турското робство молдавският манастир е бил опустошаван неколкократно. Той станал жертва на турския религиозен фанатизъм по време на големите потурчвания на селата. Впоследствие обителта е разрушавана и възстановявана няколко пъти, като за последно е възобновена през 1836 година. Тогава били издигнати сегашната съборна църква и жилищните корпуси. През Възраждането молдавският манастир е бил важно книжовно средище и разполагал с богата библиотека с много стари и редки ръкописи, които по-късно били разграбени и унищожени. Към манастира е съществувало и килийно училище до 1888 година. В молдавския манастир често отсядал апостола на свободата, Васил Левски. Молдавският манастир е така умело скътан в гъстите Родопски гори, че на човек, който не подозира за съществуването му, едва ли някога би му хрумнало, че там съществува сграда. Може би именно това е и причината апостолът да избере именно него за отсядане по време на своите обиколки из родината. И до днес манастирът пази скривалището на Левски, малка стаичка, до която се слиза по дървена стълба, а пред входа на стаичката е оформен малък кът с изображение на апостола и предмети от миналото. Сега манастирът има статут на девически и е постоянно действащ. Ако клиповете, които правим, ви харесват и идеята да показваме и опознаваме красотите на България, може да ни подкрепите, като споделите видеото с приятели и се абонирате за канала. Натиснете камбанката, за да сте винаги информирани за наличието на нови видеа.